Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Лилия Вълкова, а вие сте с предаването в обедната почивка. И в това издание сме ви приготвили много изненади. В първата част ще ви срещнем с носители на златен медал, наш самодеен състав. Изненадата ще бъде след малко. А във втората част на предаването ще разговаряме с колеги, журналисти, които са работили в Радио Шумен. Знаете, че то на 1 февруари навърши 50 години. И сега казвам добър ден, добре дошли на моите гости в студиото. Кукерите Арапи от квартал Макак. Добър ден. Здравейте. Добър ден. Първо да ви кажа, че те са в цивилно облекло, а не в тяхното атрактивно кукерско, защото костюмите, маските им са изключително големи, обемисти и нямаше как да бъдат транспортирани до тук. Освен това, те са изключително тежки, но за това сега ще разкажете вие на нашите зрители. И първо да започнем с голямата награда, с която си дойдохте. Да, ние взехме златния медал в Перник, но той още не е дошъл. За да го покажем. За да го покажем. Носим пакета, който сме спечели 2018 година от предишното ни участие. Да, изправете го. Той е наградата на областния управител. А от тогава имате плакет за цялостно представяне? Тогава имаме плакет за цялостно представяне. Сега златния медал е за... награда за поддържане и предаване на местната традиция, да, в направление кукери. Да. Ние представяме сурвакарски обичай, но всички ни викат кукери, защото не е типично за нашия край да има сурвакари. Всички ги знаят, че са кукери. Това си от години. Да, просто и така е останало. Иначе представяме сурвакарски обичай Арапи. Да, той е доста дълъг обичая, може би около повече от 20 минути, около 30. Понеже за сценично представяне сме го скъсили до 10 минути, защото повечето регламенти са до 10 минути. И скъсили сме го, но добре се получава и хората ни оценяват. Също носим и златния медал от миналата година, от последното участие от Копривщица. Също бяха наотличили с златен медал. И се надявам, че и за напред ще печелим още много награди. Ами, честите да са ви наградите. Аз сега съм подбрала малко любопитки за нашите зрители, ако не са следили фестивала в Перник детайлно. Значи това е 29-ти международен фестивал на маскарадната игра Сурва. Той се провежда от 3 дни, 15 чуждестранни маскарадни групи, 21 маскарадни групи от цялата страна, над 1700 участника. Това е грандиозно събитие. Не, над 10 000 са участниците. Само в събота имаше над 150 състава, а той се провежда в 3 дена. Много е. Да, и това, което виждахме ние от репортажите на колегите, които пускаха. Имах възможност да видя видеото, което сте пуснали на вашата Facebook страница. Да. И оттам сме подготвили нещо за нашите зрители. И ще помоля колегите да ни пуснат част от вашето представене. Благодарим ви, кукери, че дойдохте да изгоните злото от нашия дом. Айде сега да обиколите оборите, кошарите, свинарника, тинивите. И оттам да изгоните злото. Камбарите да са пълни с пшеница, кошарите с саганца, свинарникът с брасенца, а нашите доме с малки момченца. Да има берекет всякакъв от година до година до амина. Дай мъже! За да подкрепите групата от квартал Макак, град Шумен,
изпратете SMS на номер 1715, Дурва 66. Великолепно представяне. Благодаря. Заслужена награда. Разкажете ни малко труд. Повече. Да. С много труд и усилия просто поддържаме една традиция, която вече 96 години се играе в квартал Макак. 20 години вече как група Арапи е сформирана за сцена. И за тези години доста опит натрупахме. И мисля, че заслужено вече не оценяват както трябва. Сега, като казахме много труд, аз искам да поговоря малко с Далия. Далия е на 10 години и е кукер. Да. Да започнем от там. Колко тежи твоя костюм? 20-25 кг. Доста тежък товар за твоето телце. Как се справяш? Трудно ли е? Някой път зависи какво е времето. От какво зависи? Ако е топло, е много тежко. Ако е студено, по-тежко е, защото не всеки път, когато костюма са намокри, издържа много. Да разкажем първо от какво е костюма направен. От овчи кожи. Чисти овчи кожи. Uh-huh. Има и хлопки или... Да, да, с чанове са нашата група, благодарение на общината и на Националния фонд култура спечелихме два проекта, с които можахме да закупим 180 чана и сравнително звука на групата е доста мащабен. Да, впечатляващ. 35 души сте? Ами, последния път ходихме 35, но сме стигали до 40 и има желаещи и групата се разширява. Mm-hmm. Първото ни участие през 2003 година, като ходихме извън нашата община, бяхме само 17 човека. Вече сме два пъти повече. Това все жители на квартал Макак ли са или приемате и гости? Ами, жители на квартал Макак са. Има едно момиченце сега отскоро, идва от Царя Брод и общо ето всичките сме си квартал. Добре, сега да поговорим и за дамския костюм. Той с каква тежест е? Ами, различно смисъл. Аз съм с носия по принцип на сценичното представяне. Но зависи от тежестта на маската. Нали, ако аз на нова година излизам да играя кукер, но при участията съм музикалното оформление с тъпана. И когато сте кукер? Чувствате уникално. Въпреки това, че наистина маската е тежка и нали, някой път е трудно да се издържа, но чувствате уникално. Кой ви прави маските? Как ги правите маските? От какво са направени маските? Маските са направени от естествени материали, от дърво, кожи, рога от животни и от царевец на шума. Това са багрите на нашите ниви. Царевичната шума е от обръчите, които ги отцветяваме и стават много шарени и красиви. Макар че самата маска е направена, за да гони злото и затова слагаме и рога и овчи, кози кожи.
ползваме. Предимно правим ги в читалището, като по-големите помагаме на малките, ги учиме как да си правят маските и съответно вече има доста хора, които от малките пораснаха и вече те показват на по-малките. И така, обичая трябва да се спазва за това и трябва да се предава поколение на поколение. Доколко вашите костюми и маски са автентични от това, което е пренесено? И защо да разкажем как са се появили арапите, обичая арапи в Макак? Ами обичай е пренесен от селата Долна и Горна Сикирна и... Перничко. Да, една Перник. Тогава преселници от там 1926 година е тръгнало да се прави читалището да се в Макак и е нямало средства и те са решили 27 година да излезнат и да обиколят квартала. Това е било село, да, направили са си маски и всичко както е било в селата в Долна и Горна Сикирна и са излезнали и тогава на жителите им е харесала самата традиция и до ден днешен се запазва. Доколко са автентични, нашите маски са единствените, може би в цял свят. Аз не съм обиколил насякъде, но в България насякъде сме ходили и насякъде няма други такива маски. Спомням си първите години, като участвахме в Перник, тогава се срещнахме с точно групата от Долна Сикирна и имаше възрастни хора, които се разреваха, като се не видяха и се спомняха за тяхните маски. И те са били такива? Да, те са си изменили. Те са се видоизменили с годините. В последните години навлиза пак да си възвръщат част от нашите ликови. Което ще бъде много хубаво, ако наистина си възвърнат. Да, но благодарението на едни преселници, те са се загубили, пък сега благодарение на нас искат пак да си възвърнат. И даже 2016 година идваха в нашето читалище, част от тяхната група, да видят точно как са маските и какво е облеклото ни, интересуват се. Надяваме се да се възвърнат, да има пак още една така група, но то се знае вече кои са си автентичните и запазени маски. А защо се казва арапи? Заради самия обичай. Просто всички в Макак на 0 година викат, ето арапите идват, арапите идват. И аз съм свидетел как ви чакат с нетърпение във всеки дом. Да, чакат не задължително, просто има хора, които се разсърдват, ако не минем през къщите. А мислите ли, че това е заради вярата, че наистина ще им прогоните злото в домовете или че е по-скоро българщина да се спазват традициите? Не мога да кажа точно и може би има и от двете, но човек вярва. Но за... Сега нашите зрители виждат маските. Нека да поговорим. Колко висока е тази маска? Ами има различни. Най-малките са от около 85-90 см до стига до 1,30 см. Има и една по-висока, но ние не можем да ги събираме в автобуса, не можем да ги превозваме. Заради това гледаме до такава височина. От 85 до 1,30 да ги правим. Иначе не можем да ги превозваме. Те са и широки и на страни. Да, и стават на ширина, стават пак от 1,30 до 1,70 стигат. И обемисти са, заради това просто се принуждаваме. Имаме желание да правим и по-големи, но нямаме възможност да как да ги превозваме. Как чуждите участници в Сурва ви приемаха? Вие вече сте традиционни участници. Ами да, вече доста години участваме в фестивала, макар че заради пандемията доста 3 години преди това не бяхме участвали. Тоест от 2018 година, както казах, беше не последното участие, 5 години минаха и бяхме се затъжили доста за този фестивал.
И чуждите групи им е интересно, особено като навидят и гостите, всеки иска да дори да пипне шумата, да види маската, защото не са виждали такива маски. Аз видях уникални неща на този фестивал, но наистина като нашите нямаше. Те бяха, имаше с пирушина, имаше с козина, с едни дълги шапки, конусовидни, но наистина като вашите така цветни, пъстри нямаше. Да. Всеки си представя собствения обичай, но аз мисля, че нашите не че са си наши, но са най-хубави. Са най-хубавите. Вие самите вярвате ли в това, че този ритуал прогонва злото? Вярваме. Поне се надяваме да го прогони. След като минеме, всеки се надява да е по-щастлива годината, да е по-добра следващата. Тоест, като танцувате в хората и сърце влагате. Да, не само, и душа, и сърце, и всичко. Каквото е възможно, само и само да се пригони злото и да бъде берекет на годината. Дали, а на теб какво ти харесва в кукерството? Еми, просто традицията трябва да се предава на всяко поколение. Чудесно, че така си възпитана. А какво ти доставя удоволствие, когато си с костюма, с чановете? Когато радваме на старите хора, когато те се натъжават. Когато гледаме, че другите хора са щастливи. А старите хора пускат сълзички не защото са тъжни, защото ви се радват. Да. Да. Смяташ ли да продължиш да бъдеш кукер или викаш стига толкова? Не, ще продължавам още доколкото мога. Сега обаче ти като порастваш, ще трябва да си променеш и маската, вероятно. Трябва да става по-голяма. Да. Твое дело ли ще е това? Еми, надяваме се. Кой ви помага? Кой е дърводелец? Или вие сте майстори? Не, не сами си ги правим маските. Купуваме си материали. Ма как има хора с машини и... Ви помагат? Помагат не, да. Просто те... Всеки се отзова. Който с каквото може помага. Няма човек, който да отидеш и да го попиташ нещо, да помогне за групата и да ти не откаже. Това е много хубаво. Много се радвам, че е така. Какво ви предстои през следващата тази година новата? Ами сега ни предстои да участваме в фестивал в град Ямбол на 25-26 февруари. Той също ли е конкурсен? Да, и той е конкурсен. Ще ви следим. След това ни предстои на 4 март участие в Стара Загора на фестивала. Пак е конкурсен фестивал. Имаме много покани, но не можем да се отзовем навсякъде и за съжаление. И нямаме финансовата възможност. Да. Заради това подбираме и гледаме да ги редуваме основно. Заради това и всяка година и не ходим на едни същи фестивали. Имате ли си основен спонсор? Ами общината не дава на читалището някакви средства, но са съвсем недостатъчни. Да речем, плащат само едно участие, което е... За година получаваш 10 покани из цяла България. Не говоря само за чужбина, защото и такива случаи се случват. И ние нямаме средства да отидем. Това са единствените кукери в страната, единствените на Балканите със сигурност. Ами, да, ние заради това се разчитаме на жителите на квартала, защото и те се отзовават. Тези, които имат възможност, ни помагат отделно, но като минаваме на 1 януари, събираме някакви средства, но са твърде недостатъчни. Да, търсим се спонсор. Кооперациите също помагат. Да. Кооперациите, селскостопанските кооперации. Аз ще си позволя от ваше име да призова нашите зрители. Ако имате възможност, подпомогнете нашите кукери, за да могат да ги видят още хора по света. А имате ли банкова сметка или как могат да бъдат правени дарения? Ами към читалището. Ние сме към читалището. Вие сте към читалището. Да. Значи трябва да могат да се обадят. Читалище по света 1926 година, да.
Аз много ви благодаря за това участие. Пожелавам ви още много златни медали да ни ги показвате тук в студиото. Благодаря. Далия, да растеш здрава и щастлива. Много успех в училище и успех с кукерството. Благодаря. А ние, уважаеми зрители, продължаваме с новините. След това следва втората част на нашето предаване. Отново сме в студиото и продължаваме с втората част от нашия разговор. Знаете, Радио Шумен навърши 50 години и за мои гости съм поканила двама колеги, които много уважавам, от които съм се учила през годините и които съм наблюдавала как работят. Ние сме контактували като колеги и контактите ни продължават и до днес. За мен е удоволствие двама доайени да ви представя. Красимира Петкова, журналист, и Антонин Горчев, журналист и поет. За съжаление, малко останахме. Добър ден на теб, на целия екип и на всички зрители. Щях да кажа слушатели, по навик, въпреки че отдавна вече не съм в радиото. По съвсем биологични причини, държа да кажа. Много въпроси имам. Буквално валят в главата ми. Но първия въпрос е, ако сега можете да изживеете живота си отново, щеш ли да мине през Радио Шумен? Еми, щеш. Ние просто бяхме в най-романтичния период от създаването на радиото. Аз започнах 4 години след неговото създаване. Редакциите вече бяха сформирани. Основните предавания също. Радиото беше потръгнало, но потръгна, как да кажа, всяко нещо, което се казваше пред микрофон, предварително се написваше, минаваше през цензура, имаше специален човек, който четеше предаванията, освен главния редактор. И вече, когато ние двамата започнахме, така навлязахме в работата, тогава се появиха предаванията на живо. Дойдоха радиоколите. Просто всичко стана много по-динамично, много по-интересно, много по-увлекателно, както за нас, така и за слушателите, за аудиторията. Виждахме как самите ние може да израснем в това радио. И то с нас. Просто цареше една празнична атмосфера. Ежедневна. Да, ежедневна. Всички бяхме много близки, много се помагахме. Тогава започнахме да правим и Златния фонд на Радио Шумен. Например, с Хачо направихме една-две песни колегиално. Хачо беше музикален редактор, завеждаш музикална редакция в Радио Шумен, Хачо Месакян. Много интересен човек, винаги с някакви идеи, които извираха от него непрекъснато. Раздавахте се. Да. Раздавахте се 16 години ти. Нея просто не бързахме да се прибираме след работния ден. Събирахме се или в барчето, или в някоя редакция и продължавахме да си говорим за какво ли не, най-вече за радио, разбира се. Как е минало и какво ни очаква утре? Краси, ти си 33 години работил в радиото. Аз работих 33 години, да. Аз съм от така наречената втора вълна, защото Тони е преди мен. Това, което си спомням, по никакъв начин не се различава от това, което Антонин, моя добър колега и приятел, казва. Ние наистина живеехме там и аз си спомням, че имаше периоди, в които ние имахме невзети отпуски за 2-3 години. До такава степен ние не искахме да излизаме от радиото, въпреки че го нямаше този лимит, който сегашното ръководство, да речем, се опитва да наложи в колко часа идваш, само дето някакви карти там не се слагат, то охраната те записва колко минути си отсъствал, колко минути си закъснял, някакви абсолютни глупотевини, може би с основание според новите началници, но никой тогава не е държал сметка кой кога е дошъл, кой кога си отишъл. Затова, защото ние просто работихме. И това, което казва Антонин, че в началото много от предаванията бяха на запис, искам да кажа, че по никакъв начин не
правеше програмата тромава, тъкмо обратно. Аз си спомням, че имаше едно предаване делници с открит микрофон, от които всички треперехме, защото там за един час ти трябваше да вкараш около 15-16 записа, но отиваш в едно населено място и разказваш всичко за всеки проблем. Срещаш се с безброй много хора, опитваш се да решиш техните проблеми според възможностите и нека да кажа нещо, като нека зрителите бъдат сигурни, че нямат право да ме обвиняват в никакви пристрастия по отминалия строй. Ако тогава радиото, не като институция, журналист, повдигне някакъв критичен въпрос, да, имаше кой да отговори, да, може да е партията, може да е партийният секретар, но на този въпрос отговор се получаваше и нерядко имаше и решение. Каква е ползата, е казано на чист български език, каква е файдата? Това, че сега можем да говорим всичко, каквото искаме, но днеска го изплюваме, това е буквално думата, и утре следващата, и следващата, и следващата, какво е станало, как се е развил проблема, това в момента няма абсолютно никакво значение. Така мисля аз. Да, нашите зрители може би не знаят, че ние журналистите изпитваме огромни трудности, когато търсим отговори на въпросите си. От институциите основно имам предвид. Това е днешната реалност. Това е днешната реалност в така наречения демократичен строй. За жалост има да мечтаем за това, което в нормалните държави се нарича това, демокрация. Това, което ми казвате обаче, че са били проверявани всяка ваша дума преди да влезете, да застанете зад микрофона. Не ви ли тежеше? Импровизации нямаше ли? Доколко можехте да импровизирате? Ето аз сега съм с тези листи, с имената ви. Всичко на запис, освен новините. Така. Четеш, не щеш, четеш каквото си написал и каквото си те разписал. Това е по времето, когато е започнала програмата на Радио Шумен. А 86-та, когато аз започнах и главен редактор беше многоуважавания, лека му през вече, че го няма, Стефан Костов. Той беше главен редактор, имаше двама. Тогава предаванията вече бяха наживо. И да, това, което... Слагаше се един печат, на който пишеше не съдържа държавна и служебна тайна, той само преглеждаше и така. Но каква цензура, да попитам аз, след като ние имахме събеседници наживо, задължително, във всяко предаване, аз водех едно икономическо предаване, всеки вторник от 2 часа. Ти имаш двама събеседника наживо, твой колега от екипа е в подвижната радиостанция, там в нея има друг събеседник, те влизат в конферентна връзка с събеседника в студиото, така че колкото и печата да е ударил Стефан Костов, ако някой иска да каже или да зададе някакъв въпрос, това можеше да стане. Така че нещата не бяха чак толкова драматични, за колкото се пишат и рисуват. Разбира се, вече всичко е въпрос на автоцензура, защото няма какво да крием, че има и колеги, имало ги и преди, които се страхуват да задават въпросите, които им се иска да зададат. Както има и такива зрители, слушатели, искат, ядосват се, сърдят се, но в същото време се страхуват да попитат или да сложат на място този, когото биха пожелали. И двамата сте работили в един от най-тежките периоди на страната. Това са 90-те години. Трудно ли ви беше? Кое беше предизвикателството тогава? 90-те години. Тогава направихме един екип уикенд, който водеше предаванията в събота и неделя. Те бяха директно, наживо, в студио, с така по-развлекателен характер. Включвахме и някои други игри. За мен най-тежкото беше, че нямах почивен ден. Тъй като аз водех екипа, събота и неделя съм в радиото, през седмицата, неща пак. Защото имах и други предавания. А
това, което ти казваш, дали е било по-тежко заради икономическата криза, разбирам, че за това говориш. Тогава беше политическа промяна, икономическа криза. Тък му имаше много работа за нас, журналистите. И може би затова от едночасови предавания, тия, докато там бяха по-развлекателната част, аз бях в екипа на програма Днес, където всъщност беше основната информационно-коментарна програма. Тя в началото беше 5 часа и не знам колко му е било кофти на Тони, че не е могло да почива събота и неделя, но да застанеш 5 часа пред микрофона и тогава съотношението започна да става 1:3 текст към музика, но там страшно много събеседници. Тогава трудно можеше да се пусне програма, в която да няма абсолютно регионално покритие, защото Радио Шумен в момента, тогава беше в 4, сега в 5 области, трябва да имаш покритие териториално от всички области. Кореспонденти да имаше задължително, имахме лека му пръси на него, Любен Антонов, човека радио, който и посред нощ да го бутнеш, знаеше какво става в Силистра и беше страшно полезен за нашите програми. Аз сега наистина се чудя на колегите как работят. Може би тяхното предимство в момента са новите технологии, защото там има всичко. И не знам дали те си дават сметка, ти също си хванал от този период. Когато отиваш, започваш да правиш програма, която трябва да пълниш, казано на наш жаргон, но няма интернет, няма Google, няма нищо. Имаше един телекс, на който идваха прогнозата за времето и всичко останало. И новини от БТА, които... и новини от БТА. Всичко останало. Не сега, нали, ние можем да говорим за еди кой си змей, колко глави сме обезглавили и така нататък, ако искаме да разменим две песни. Тогава всичката тази информация беше авторска и аз наистина не мога да разбера защо сега колегията се оплаква, че е трудно. Аз тогава мисля, нямаше Google да си направиш справка, да си припомниш събитието. Не, няма. Трябваше няма всичко нищо да помним. Там се водеха архиви в едни папки, там се трупаха едни сценарии, една база данни в икономическата сфера, в политическата сфера, тази партия, така, да не обясняваме. Тези папки не бяха в компютрите. Кое беше предизвикателството тогава? Предизвикателството беше... Ти как го приемаше лично? Кое прие като предизвикателство за тези 90-те години? За тези 90-те ли? Значи за мен тогава предизвикателството беше... Ще бъда много кратка, за да не влизам в подробности и да не нарушавам реда в предаването ти, че тогава гражданското общество, за което говорим, че все още не сме изградили, беше много по-активно. То не беше така примиренчески настроено, както сега. Ние сега виждаме, че ни лъжат, виждаме, че ни крадат, виждаме, че ни баламосват, включително и днес, преди да дойда в предаването, гледах, извинявайте, какви патетични заключителни речи се четат в парламента. Ти си даваш сметка, че до един всички, които излязаха на трибуната, те лъжат, но знам, че на втори ще отидем и ще гласуваме пак за тях. Извинявам се. Няма проблем. Аз също така много искам да ви питам. Има ли личност от вашия журналистически период, която да харесвате и никога няма да забравите? Независимо политическа, културна. Директора Марин Калинов беше наистина човек широко скроен и като директора, и като писател, и като човек. Имам просто да го познавам, той искаше да бъде повече приятел, отколкото и беше директор. Да. И беше. Успяваше. Е изключителен човек беше. Лиляна Тодорова, моята невероятна колежка. Лили, да. Която зрителите на телевизия Шумен също познават. Много добре, да. Димитър Минев. Един от двамата говорители, просто много достолепен. Кой не се е учил от него? Мъжки. Кого не е учил никой?
добър екип бяхме. Така, аз ще си позволя да продължа това, което Антони казва, без да обявявам моята личност, защото аз имам и тя една. Но ще продължа след Марин Калинов Ивайло Савов. Така, изключвам всичко друго, което би могло да се каже за всеки един от нас, за Марин Калинов, за Ивайло Савов и така нататък. Но Ивайло направи едно модерно радио. Дългогодишен директор на радиото. Дългогодишен директор, невероятен професионалист и адски разпознаваем. След това аз не мога да не спомена колкото и пристрастно да е това и следващия директор Тодор Димов, който осъвремени програмата и беше един от най-добрите менеджери, които това радио имало. За жалост, за сегашното ръководство това не мога да го кажа. И винаги съм си задавала въпроса, защо ръководствата в последно време трябва да се назначават ей така, защото този е приятел на онзи или е симпатизант на тази политическа сила. То не, че сегашния не мина през няколко политически партии, но в момента беше от удобната. Спираме. Може би нашите зрители ще ти отговорят, че навсякъде е така, не само Това не е успокоение обаче, защото то не е тайна. Ако преди ние споменахме в предварителния разговор, за да влезеш в Радио Шумен, хората, които се явяваха на конкурс, бяха между 80-90 за едно място. Сега текучеството в радиото е безобразно. За качеството няма да говоря, защото все пак вчера беше празник. Но искам да кажа, да завършим позитивно. Моя идол наистина в журналистиката. Да. Това е Божана Димитрова, която беше голям приятел на Радио Шумен, която е една радиолегенда, която обичаше Радио Шумен, която идваше на неговите празници, от нея винаги има какво да се научи. Това е позитивното, че докато има примери като Божана Димитрова, като легендите на Тони, аз мисля, че радиото ще бъде, колкото и политици да минат. Когато се правеше един конкурс, задължително се канеше Анна Шинева от Българско национално радио, която се изказваше по дикция, по начин как се говори правилно, къде се слага ударение, какво ще. Много сериозни бяха тия конкурси. Просто кандидатите се оценяваха от всяка страна. Не просто. Просрочихме времето. Аз извинявам на нашите зрители, обаче разговорът ми е изключително интересен с вас. Много ви благодаря за това участие. Можем да продължим да си говорим, Можем да продължим. Да продължим в други издания. В други издания, тъй като стигнахме до благодарностите, лично аз искам да благодаря на теб и на телевизия Шумен за това, че ни поканихте по повод празника, защото радиото не ни покани, но телевизията ни покани, за което благодарим. Няма да ти повтарям. Ти просто ги приятелствам. Затова пък ние ви поканихме. За което благодарим. Защото ви уважаваме като личности от живота на Шумен. Благодаря ви още веднъж за това участие. Така приключваме днешното издание, уважаеми зрители. А вие останете с програмата на телевизия Шумен.